О, леле, пак щупи нещо. Леле. Той долу ли си? Горе съм. Не виждам нищо щупено по кораба долу. Майко мила! Дали бе? Не се вижда нищо. Аз се кача надгоре, бе. Значи най-отгоре съм и не виждам нищо, човек. Тони, отгоре. Тони долу бързо. Има две дупки. Чак да... водата да такова. Не дай водата. Аз си правя. Две дупки друг път. Те са няколко. Вече в момента няма. Леле. Пак щупи нещо. О май гад. Вау. Не знам. Чак, че пак има дупка долу. А кой ще напада NPC? Гайс, ние няма да оцелеем. Как да няма от себе? Втори кораб. И да. Чак ще поправим тук по хъла дупките. Не, нямаме. Имаме... Много малко имаме. То не сме същото. Буквално имаме 38 кенънбола точно. Леле. Потопихме се, май. Ела да таковаш вода долу, виж така. Четири дупки от това ударме, Вики. Абе, така долу какво става? Той водата. Аз така не гледам. Ами ние сме с 8 дупки.
И те два ги оправяме, защото вече сме имали тия дупки веднъж. Аз обаче трябва да... Как ги подпира? Бра. Еми, GGZ. What? Шлюпа ли гони? Това вече няма да го оцелеем, бе. Ой, бем под катамайчо някога. 38 за шлюпа, нищо ще ни предоставя. Ако ще може да се опитаме. Но той е по-маневрено от нас. Те на втория етаж има дупки, тъй че Ники почва да поправяш на втория етаж. На втория етаж, нищо няма да има дърво. Леле, колко дупки имаме на втория етаж, акчели. Вики, мама